Здравейте отново, уважаеми зрители на канал 3. Вие сте с трета част на Имате думата, вашият един час в ефира на телевизията на народа. Продължаваме с моя събеседник Николай Ценков по третата избрана от него тема днес – публично-частните партньорства. Непрекъснато виждаме добрите примери. Развитието на индустриалната зона в Божурище, развитието на цялата икономическа зона Тракия около Пловдив, включително и сега от събота страхотния пример инвестицията на господин Цуцорков в болницата в Панагюрище. Добрите примери са на лице. Какво следва от тук нататък обаче и как може да направим тези добри примери повече? Естествено, зависи единствено и само от нас. Трябва да кажем много ясно, че не може с въдица да ловим тигри. Ако искаме качествени инвеститори, трябва и ние да даваме повече. Сега е между другото точния момент от гледна точка на държавата това да се случи, защото предстои сливането на две агенции. Един от вашите зрители постави въпроса и за административната реформа. Агенцията за инвестиции, която се занимава с това да привлича такива, както външни, така и вътрешни, и изпълнителната агенция за насърчаване на малки и средни предприятия, която пък отговаря за износа, за експорта. Чисто функционално има логика тези две агенции да се съберат в една структура. Но сега е момента това ново звено да бъде достатъчно добре обезпечено финансово, кадрово и функционално, така че тези насърчителни мерки, които ви споменах, да се прилагат ефективно и не само да се разработят и нови насърчителни мерки. Именно това е и подхода към публично-частното партньорство. Как споменахте, вие Тракия икономическа зона е един прекрасен пример, която обхваща 7 общини. Цели 7 общини. И там водеща е частната инициатива, ако не се лъжа. Точно така. Държавата винаги има спомагателна роля. Тя дава тази сигурност, стабилност и предвидимост. Но инициативата и естествено риска е на частния капитал. Отново ще се върнем към любимото ни в кавички клише за асфалта, но е факт, че усилването на процесите на инвестиции там е безспорно и то лесно може да бъде проследено от свързването на големите инфраструктурни проекти, т.е. с Бургас, с пристанището и с магистралата Марица, с Турция. Съответно, изграждането на инфраструктура естествено трябва да предхожда, но само там ли да търсим рецептата за успех, защото виждаме, че публично-частни партньорства има и извън зоните, където е подсигурена такава инфраструктура, стига пък на място съответния инвеститор да бъде поставен в комфортни условия. Тоест, за вас малките общини ли са тези, които трябва да бъдат по-инициативни или голямата държава в лицето на министерствата и на бъдещата мега агенция, която се създава? Всички са важни. Няма малки и големи, но само ми позволете преди това да се солидаризирам с вашето мнение за асфалта. Съотношението на инвестиционните заявки между Северна и Южна България е 1:10. Няма как да се случи това без път. Да, държавата трябва да направи път, да, общината трябва да осигури подходящ терен, да издаде разрешителните и тогава естествено и частния капитал ще се събуди. Примерно в икономическа зона Божурище, която е проект на нашата компания, национална компания индустриални зони, само за последната година и половина имаме 8 нови инвестиционни проекта, които са на обща стойност 250 милиона. Като ще ви дам и референтна точка. Общата стойност на всички инвестиции до сега в индустриалните зони на национална компания, индустриални зони са 300 милиона. За година и половина ние успяхме да привлечем 250 от тях. В пъти повече от това до сега. Колко работни места са това? Към момента са 200 работни места, до края на годината се предвижда да станат 1000. Имайте предвид, че Божурище далеч не е голям град. Напротив, то е около 10 000 души. Да, на фона на мащабите там това е внушително, но влизаме в идеалната хипотеза. Активни граждани оказват натиск върху местната власт е инициативна, свързва се с вас, подписват меморандуми, осигуряват терени за инвестиции, инвестицията се случва. В състояние ли са малките общини да отговорят с поне средно квалифицирана работна ръка, така че да посрещнат тази инвестиция, защото хората казват дайте ни работа, но много често работата, която може да осигури един чужд инвеститор, пък не съответства на профила на образованието и на квалификацията на местните хора в състояние. Или са общините от Северна България да отговорят с работна ръка, ако благодарение на активността бъдат осигурени всички останали условия?
Отговор на този въпрос е комплексен. От една страна, аз не съм сигурен, че е изцяло работа на общините да осигуряват кадри. От друга страна, както... Говорим за общините като местообитания, не на общината като административна единица. Ако, да речем, се осъществи голяма инвестиция в Видин, е ли способен Видин като население, като популация да отговори с нужния брой кадри с поне средна квалификация? Пак става въпрос за пазар. При положение, че в България има 51 университета и всяка година в тези университети завършват 60 000 души и се предложат достатъчно добри условия, аз не виждам защо хората да не се върнат и да работят в Видин. Тук пак ще кажа колко е важна тази насърчителна мярка, която не се прилага. Финансова помощ за обучение. В момента, в който ти развиеш инвестицията си и създадеш работни места, държавата трябва да ти помага ти да обучиш своите кадри. Пак казвам, в момента само един инвестиционен проект се е възползвал тази мярка. Не са ли насочени прекалено много към държавата погледите ни, когато говорим за частни инвестиции все пак? Или вие твърдите, че има още много, което трябва да бъде направено от страна на държавната администрация? Има какво да се направи в системните условия. Нека да поставим нещата на равна основа. Всички да имат еднакъв достъп. И тогава да говорим изцяло за 100% частна инициатива. В никакъв случай не ме разбирайте, че поддържам тезата за интервенционализъм или за по-силна държава. Но тя трябва да постави рамката, трябва да постави условията. Въпросът е, че от време на време лявата риторика казва най-бързите и най-видими и мерките, които най-бързо ще бъдат усетени от хората, е пряко навлизане на държавата в икономиката. Ако зачеркнем това решение, аз съм сигурен, че ние бихме го направили, изхождайки чисто от политико-икономически доводи, и минем в другото решение, т.е. държавата да реформира сама себе си и по този начин да стане по-привлекателна за инвестиции, в какъв времеви период, ако има съответната воля и мерки, които бъдат предприети, в какъв времеви период би се усетила разликата? Визирам тук най-вече напредъка в електронното управление. Да започна с конкретен отговор на въпроса. По данни на експерти от сектора, през 2019 най-рано ще заработи електронното правителство, електронното управление. Това не е изгубено време. Този процес не трябва да се залъгваме, че е спринт. Подобряването на цялата икономическа среда. Това не е спринт, това е маратон. Това е дълъг мач и ние трябва да имаме такава нагласа. Именно сега е времето до 2020 ние да създадем тези условия, частния капитал да се чувства спокоен, за да се разгърне. След 2020 ще се промени целият модел на финансиране в Европейския съюз. Вече няма да е на грантов. Конкретно проектно финансиране. Да, проектно финансиране. Ще се залага основно на публично-частното партньорство. Тоест, ние трябва да сме готови да посрещнем тези предизвикателства. Имаме първи зрители за тази тема. Здравейте! Има решение на Европейския съюз. Онзи ден от първо лице говореше Мария Габриеле. Фондовете за Близкия изток и за Африка, ще ли да не се дават на правителствата в помощи, във вид на помощи, а просто ще ангажират европейския бизнес. Българи, ако се ангажират български бизнесмени за трети страни, това изгодно ли ще бъде за държавата? Ще попитаме след малко нашия събеседник, да чуем следващия зрител. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви много! Благодаря ви много, че потвърдихте моята теза за Югозападна България. Действително, в момента може да направите и да проверите дори, да не казвам сега тук да им правя реклама, една голяма българска партия, утвърдена, предложи в Европейския парламент на най-официалните им заседания там, на официален форум и така нататък. Ако не откриете, лично ще ви изпрата на имейл всичко това. Тя искаше, когато Турция се приеме в Европейския съюз, да се премахне границата между България и Турция. Точно за това там е това тракийско чудо. Точно за това югоизточна България търпи някакви инвестиции, неизвестни от кого и как и защо,
тихомълком, там се развиват неща, нали, да оставим на страна, че ще строят джамии и така нататък. Но потвърдихте тезата ми за Северо-Западна България, където умишлено тази зона се съсипва. И втория въпрос. Какво електронно правителство, господин Хризанов, когато, примерно, ние имаме тия възможности, тия средства, аз съм шеф на софтуерна фирма и ви казвам, че каквото е поискало от нас държавата и преди всичко е направено. Но кажете ми, като има 1 милион мъртви души в списъците избирателните, да сме актуални, че наближават избори. Близо 1 милион, даже мисля, че мъртви души, които никой не иска да премахне. Колкото пъти сме давали проекти, сме казвали как да стане това и така, винаги срещаме решителен отпор или отлагане и правене на комисии, па не знам глазичко. Значи, тия мъртви гласове, те се оказа, че не са мъртви, а гласуват по време на изборите. И си ги разпределят партиите и по този начин тия зомбита от дето там малките партии и наследници на някакви бивши величи и така нататък, зомбичките партии се вмъкнаха в парламента. Спомнете си, че... Да, когато... лечението е повече прозрачност и повече навлизане на технологията. Чувам следващия зрител. Здравейте. Прекъснала е връзката. Имат ли шанс български компании да излезат извън България, възползвайки се от европейско финансиране за присъствие на чужди пазари, или трябва да останем вгледани тук и имаме прекалено много да правим още тук? Нещата не са взаимоизключващи се. Напротив, Изпълнителната агенция за насърчаване на малки и средни предприятия има такава възможност и има осигурени финансови средства именно за търговски мисии за представяне на българския бизнес зад граница, включително в трети страни. Ефективност според теб към момента? Към момента има много добри основи, които са положени. Давам конкретен пример с Иран, Ислямска република Иран, която съвсем наскоро се отвори за света. 80 милиона пазар, само там. Да се обърнем и малко още по-на юго-исток. Индонезия и Малайзия. Общ пазар от 300 милиона. Там беше проведено за първи път външен министър посети Малайзия. Български външен министър преди около един месец. Преди това не беше стъпвал. А в Индонезия последната визита беше от 1965 година. То цялостно е на лице, като че ли е едно отваряне към Далекоизточна Азия. Посещението в Китай миналата седмица. Днес имаше много сериозни гости в София от Международната лига за свобода и демокрация, което са малките точно, азиатски така държави. Тоест на лице е едно отваряне към Азия. Но ако може да, една реплика към последното обаждане на зрителя. Първо, аз не вярвам в конспиративни теории, не вярвам, че някакъв загадъчен турски капитал инвестира в Пловдив. Аз мисля, че всички факти ще го опровергаят това. Второ, причината за неразвиването до момента на инфраструктурата в Северна България е, че това е инфраструктура за вътрешна употреба, която ние трябва да си построим с нашите данъци. Това не са европейски транспортни коридори и за съжаление това е една от основните причини. Тоест отново стигаме до това колко се умява да изработва всеки от нас и да допринесе за брутния вътрешен продукт и съответно с приходите да подарим условията си, за да изкараме повече пари. Способни ли сме в обозримо бъдеще и как виждаш ти да върви този процес? Ще отговоря на този въпрос, като се върна на предходния за външните пазари и за Юго-Истока и Далечния Исток. В момента, в който ние успеем да стъпиме на китайския пазар, например, конкретен пример с вино. И ни казват, дайте не ли какви си обеми, ние не можем да смогнем. Просто не можем да произведем достатъчно. По същия начин е и с розовото масло, меда, пчелния пършец. Бутикови стоки, които се търсят, но ние не смогваме. Изводът е, че всички заедно трябва да работим, да сме по-ефективни и по-успешни в ежедневната си работа. Аз го пожелавам на всички наши зрители, с които ще се видим отново утре в 17, а сега останете с новините на канал 3.